Петю, аз ли да вода? А, ние откъде си за надолу? Да, хай. Криволяво имам някакъв спомен. Добре. Яко беше, а? Да, правилно. Виж, че тук вече по-рано те. Не е като тук.
някакво ми е неестествено с голи ръкави. Голи лакти. Нали? Нямам спомен миналото лято с голи лакти да се спусках. Къде? Би, по принцип от Карандила на всякъде, като се спускахме с голи лакти да съм бил. Нищо да ни. Нали лято? Или на лакътници поне нещо е такова за... А да се вземеш? Да, бе. Може ли да, що да ни? Тук нека с голи ръце много на такова. Всяко чукване, подпиране някъде, кожата пада. Mm-hmm, така си. Ако искаш да се вземя, аз имам. Много рядко ги носа на най-екстремните места, като кана, само тук аз ги слагам. Да, в това е смирно. И на колинките също. Ще тръгваме ли? Тръгваме, да. Ай. Thank you.
първата рекичка. Мокрахме гумите. Да. Ще стегне някаква друга пръска по крагата. Няма начин. Очевидно долу ще не избежда това, така че купим от малко. Ами да. Да загреем сега. Обаче намалява водата. Защо сега започва дъждовния сезон? Да. Значи почват и дъждове май месец. Помниш ли преди като зимата, като бяхме тук, доста повече вода имаше? Да, аз не се спомням точно тук, нали, колко е била водата. Тук си беше направо река. Ама надолу си беше през водата. Да, да, то сега пак ще е тези. Да, там, да, ще е през реката. Не, да продължаваме. Иначе не е лошо. А, ето е първата река. Така по-стабилна. Така е, да. Не е толкова обичайно. Бах ти. Даже малко се понамокрях. А, на магия минах направо. Айде. Може изгазване на водата. И ти ли мина на магия? На магия, бе. Не съм толкова с ръката поне. Супер. Да, поне не е тина. Да, да. Край. О! Тенята кофти, да.
А? Да, от зимата. Да, да, минават. Да. Баси офроуд. Тей си. Запецнали. А, така. Опа! А, тук дълбоко. Направо се намокрех. Да. Иначе приятно. Казваме да връща, не е толкова фатално. Е, да. Пък и сега не е като зимата. Да. Мерси да че е 6 дена в дата, предполагам. А? Денечко още, да. Ама аз добре се чувствам. Времето е топло, така че се върваме. Времето е топло, да, супер е. А, сега тук. Отстрани, защото тук вече тиня. Тук вече са затъла. Аз го помня той, като ходяхме тук пак и те. Да. Внимавай тук, Петю. Е, кара ни през вода.
Когато има течаща вода, няма синя. Да, да, камъни. Който ме сърбят ръцете. Избрях ли? Еле. Нещо не е за кисрата. Да, значи, изгорял си. А? Кой каш? Яко е преката тука. Яко, да. Тука беше добре. Да, супер е. Каменистата плитка е идеална. Да, и не бяха големи камъните. Да. Той ето и май последното, бе. Те ще видим. Мале. Яко. Направо се влязах във водата яката. А? А, тъй, супер. Нацопал ли ти? Или пропуска толкова след. Чак сега усещам, че съм цопал. Аз нацопах, защото върта и във водата. Да, да, то е ясно много да въртя, то там вече нямаш как. Да. Просто тези лупи са трудно пропускали. А, те ли? Пропускат вода, но не веднага. Аха. Просто видях, че съм ги намокрил. Да. Взех да усещам, че... Не, пуснало, но малко вода е пуснало вътре. Mm-hmm. А ти изглежда тук на повести някакъв. А, ти си с туристическите, ли? Да. А, аз съм с обикновени маратонки. Те са някакви обикновени туристически обикви се водят. Да. Те са съвсем обикновени тия нещо. Да, да. Те са лидовски. Даха там 30-35 лева нещо. Супер. Да, аз взех ето ерка, махте. Става ми удобно, сега ще гледай какво излизаш. А, ми тъй ме. След това вземе камера кило, след това е по-бърна, за ти става. Екстра. А, още води има. Да, то явно гумата хвърля вода на страни. А, да, тя хвърля на страни, да. Особено като завиш на водата. Да. Знаете, че сте минавали? Да.
Оживяхме, бе. Супер. Толкова беше даже малко повече. Това е част от реката. Да, да. Няма начин да е било по-малко. Направо през реката се минаваме, да. Чи нагоре? Да. Още по-лошо беше. И в кал. Да. Сега е добре. Айде, свършвахме, Петьо. Едно последно стана през оная река там. Това е всичко ти, което топахме до сега. Да. Последното все едно го няма, нали? Да. Не сте по намокът това. Качаваме, ама това е точно за тук. Е. Това се леко мокът. Да. А, моите са влажни точно, защото не знаме пешно малко. Аз до глезените съм мокър. Тя ако мине отзад, където е отворена обувката, ще се набълбука вече с това колко се бере. Да, така е. Абе, я виж задната ми гума. Те е добре ли? А, добре. А, хубаво. Поне тук така изглежда. Добре, добре. Явно от камъните усещам по-мека, защото те са мърдъци. А, виж тук има други приключенци. Здравейте!